Ти си. Какво става? Как се дои кравата? Обясни хубаво. Мие ли са? Как? Какво се прави? Какво се мие? С какво? Давай, Давай. всичко подробно, аз го. Миеш го първо, с кого миеш? С вода. Абе да те, бай, педараса. С сапун. Какво миеш? Първо го измиваш с сапун. Кое измиваш със сапун? Първо с сапун го измиваш. Кое бе? Кравата. Кое на кравата? Зиските. А? Първо го измиеш. Първо го токоваш с топла вода. Сапун, измиваш го хубаво, токоваш го и доиш го. И после какво чистиш? И войната. Кое? Войната. А, така. Изтръскай си на якито, да. Кой ти дойде на гости вчера, Наско? Никой. Нали съда ти беше вчера на гости? Вчера беше тук. Кой? Сина ми. Мъжът ти беше ли? Какво направих? Ти си тръгна. Тръгна се. Сигурно ти са. Малко се гръщахме. Какво? Малко се гръщахме. Добре, добре. Как ти е английското име? Моето. Наско. Другото. Английското? Осман. Английското, бе. Не знам. Боб, как беше? Боб Марли. Я, силно, силно. Как? Боб Марли. Така. Танцуй малко, е. По-изразително. Ами ти да се клачиш, дигни малко ръцете. Смей се Така? малко, а? Така. Зорен, науца правиш. Ей,